Намираме се в хабитата на капибарите. Това са най-големите гризачи на света, които съществуват. Направили сме им супер удобства. Днес тук имаше ароматерапия. Ароматерапията, това е в басейна на капибарите. Сме поставили ябълки, мандарини, портокали, които те обожават като плодове, и в същото време самата вода се ароматизира от тях. Това е един метод, който помага на животните да се разпуснат и да се чувстват много добре. Така, това е първата от сериите ароматерапии, които правим за капибарите. Мисля за бъдеще това да стане практика и да използваме различни ароматни билки, плодове и да се забавляват както те, така и нашите посетители. А в същото време мислим да направим същите такива ситуации с други животинки, които да бъдат с вкусни плодове, зеленчуци и да стане нещо интересно и за посетители, и за животни.